всяка година, така и тази Techno-Inox Engineering откликна на поканата на Съюза на птицевъдите, а тази година и на Асоциацията на свиневъдите. За това хубаво и прекрасно събитие, което те правят. За нас естествено удоволствие да участваме. Ние направихме тази година дори по-голям щанд от миналата, с повече неща, които представяме, повече нови продукти, естествено свързани с двете направления свине и птици. Кои са новите ви продукти тази година в портфолиото? Това, което ново представяме тази година, това са роботите, които са за почистване на свинеферми и птицеферми. Нови за пазара датски роботи с изключително добра технология, много стабилни и здрави машини. Машините, които ние сме избрали, на практика те в световен мащаб не са толкова много, са изключително стабилни и здрави, изключително лесни за употреба, така че да могат да ги ползват и общите работници, и тези, които са с по-ниска квалификация, но те фактически да заместят човека. Една сграда стандартна за бройлери, която е близо 800-900 квадрата, се почиства от този робот за час и половина. Това, което знаем от колегите, и те го споделят естествено тук на място, производителите казват, един наш работник мие халето поне за 2 дена. И няма и много меракли за тая работа. Така че аз мисля, че това е изключително полезно, изключително добро предложение за пазара. Убеден съм, че то ще спести на производителите както проблеми, свързани с качеството на почистване и дезинфекция на сградите, защото всички знаят, че почистването не е само по себе си просто да изглежда красиво, а да се дезинфекцира сградата преди новите зареждания. Това мисля, че изпълняваме с тези две машини, както казах, едната за сгради за отглеждане на свине, другите за птици. So the advantage of this machine is to clean the ceiling of the poultry houses. Целта на тази машина е да чисти таваните и стените на птицевъдни ферми за бройлери. Интересното за фермерите е, че може да се използва и за дезинфекция, което е от полза за здравето на работниците, защото те не са в контакт с опасни химикали. Капацитетът е неограничен, можем да я използваме в птицеферми с максимална дължина от 130 метра. Предимствата са, че по време на работа на машината се пести времето на работниците и се елиминират пропуски в почистването. Тази машина има много предимства. На първо място рамо, което може да се регулира спрямо ширината на фермата. Също имаме 2 дюзи, така че можем да мием от 2 страни едновременно. Контролният панел е лесен за използване, може да се настрои в програма спрямо вида на помещението за почистване. Работникът само избира програмата. Имаме 3 размера в зависимост от ширината на пътеките във фермата. Срещаме и фермери, които желаят да добавят данни към мобилните си устройства и да пускат машината да работи през нощта. Дюзата се движи в една траектория винаги, така че чистенето е регулярно и подобрява биосигурността, защото ако имате добро почистване, имате и добра дезинфекция. Имаме различни видове ферми с от 200 до 6000 животни. Тази машина може да се адаптира в различни по обем ферми.